Днес ще направим екзотичен чай, който е от портокалови корички и маслодайна роза, но червена маслодайна роза. Запарвате първо портокаловите корички, може да ги поварите 5 минути, след което се добавя розовия цвят. Той се запарва за около 3 до 5 минути отново, като зеления чай и черния чай. След което, ето виждате самия чай, той изглежда прекрасно. Можете да го прецедите и да го пиете горещ, но този чай може да се използва и за летни комбинации, т.е. за студен чай. Изчакайте го, охладете го, може да добавите в него по желание зелени листа от мента или маточина. Получават се прекрасни екзотични чаеве, по желание се пие с или без захар. Ето, нашият чай е готов. Приятен апетит!